Пужицата. Йордан Йовков. Сред широкото Добруджанско поле, малко преди Преображение Господне, 6 август, двама непознати мъже се срещат сред полето на пътя под телеграфните жици с накацали черни лястовици. Другоселецът изповядва пред Моканина тежката си участ и причината да тръгне по пътя, за да види бялата лястовица. Селянинът моли за напътствия към близкото село Манджилари и разказва за нещастието дъщеря му Нонка отскоро се разболяла след странен случай по време на жътва, усещала тежест на гърдите, от тогава бавно вехнала. Въпреки, че са търсили лекари и лечители, състоянието й не се подобрява. От селото са чули, че в Манджилари се появила бялата лястовичка, рядко чудо, което според народните поверия избавя болните. Селянинът води Нонка натам с надежда. Моканина, първоначално скептичен, решава да не ги отчаива и за да ги утеши, уверява момичето, че ще види лястовичката и ще оздравее. Дълбоко развълнуван, той се замисля за човешките мъки, наблюдавайки как каруцата се отдалечава сред струпаните по жиците лястовички.